Здравейте, приятели! В този видео урок от поредицата на optibg.com и съответно от плейлиста за SEO за WordPress ще си поговорим за това как да оптимизираме снимките, които ще използваме на нашия WordPress сайт. В момента виждате отворено едно изображение в медийната библиотека на WordPress. Това вече сте го виждали в урока, който се спираше на функционалността на медийната библиотека. Причината, поради която отново показвам това изображение, е, че първо трябва да се спрем на базовите постановки, които са свързани с оптимизацията на изображенията. А именно, какви настройки трябва да направим на самото изображение, за да може то да бъде индексирано коректно от страна на търсачките. Изображението следва да има свой уникален URL адрес. Файловото име на изображението следва да съдържа ключови думи, които са релевантни за самото изображение. Съветвам ви да използвате латиница, когато създавате имената на изображенията, поред причини. Най-малкото може да избегнете евентуален конфликт при бекъп поради несъответствие на кодировката. Затова най-добре, нека, както виждате в случая Sample Image JPEG, кръщавайте имената на файловете, на картинките ви, на латиница. Това спестява много проблеми в бъдеще, повярвайте ми. Освен това, полето Title. Тук задължително трябва да напишете какво е заглавието на това изображение. Трябва да използвате ключови думи, които са релевантни, не само за самото изображение, т.е. това, което се вижда на него, но и за статията или страницата, на която ще го вмъкнете. Caption. Това поле е също много важно, защото в него трябва да въведете пояснения за това какво виждат посетителите на сайта. Използвайте отново подходящи ключови думи, които да бъдат индексирани от страна на търсачките. Може би най-важното поле е alt текста. Този алтернативен текст ще се покаже в случай, че поред някаква причина изображението не може да бъде визуализирано. В случая това не е най-важното. По-важното е, че търсачките винаги четат този текст, търсят го и при индексиране на изображенията този текст се появява под title, т.е. под заглавието на изображението. Може да си докарате много сериозен трафик от страна на търсене в картинки, ако използвате подходящи ключови думи, свързани с публикацията, за която е предназначено изображението, точно в тази кутия за алтернативния текст. Същото важи и за дескрипшена. Използвайте ключови думи, които са релевантни. Това го казвам за не знам кой път, но повярвайте ми, наистина е важно. И много важно нещо също така е подредбата на тези ключови думи. Смисъла на това, което ще напишете тук, трябва да бъде различно от алтернативния текст и от тайтъла, т.е. заглавието. Това е с цел да избегнете дублаж на съдържание. След като вече знаем това, нека да се спрем над по-важният проблем. Къде и как и поради каква причина да хостваме нашите изображения. В случая това изображение е качено на локалния сървър, което означава, че аз имам пълен контрол над него. Ако това беше един продъкшен сървър и изображението беше качено там, ситуацията е същата. Той е качен на сървъра, аз имам пълен контрол над него, мога по всяко време да го изтрия, преименувам или направя някаква друга промяна по него. Изображението се зарежда директно от сървъра, то е вкарано в страницата, на която е предназначено в самия сайт и по този начин зарежда заедно с сайта. Проблемът тук е, че ако имате прекалено много изображения и те са големи по размер, това може да намали времето за зареждане, т.е. обратното, може да увеличи времето за зареждане на сайта, което води до забавяне и най-малкото от една страна технически погледнато това е вредно за сървъра, защото увеличава неговото натоварване, а от друга страна е неприятно за посетителите, защото по този начин вие ги ограничавате и ги принуждавате да чакат прекалено дълго време. Вие не желаете това, повярвайте ми. Поради тази причина може да използвате Content Delivery Network. Това нещо беше споменато в един от предните уроци от SEO плейлиста. По този начин изображенията ще бъдат качени на вашия сървър, но реално погледнато ще има техни копия на други външни сървъри от съответната Content Delivery Network услуга, която използвате. И изображенията ще бъдат зареждани от тези други сървъри, които са висококачествени, надежни и съответно няма да товарят вашия сървър. Тук, разбира се, е важно да изберете качествена такава услуга.
Освен това има един друг вариант. Ако искате да използвате изображение, което на друг сайт, може чисто и просто да го ембеднете, като използвате връзка от него от другия сайт. Това беше показано в начина за работа с визуалния редактор на WordPress, как става. Може да разгледате този урок в случай, че сте забравили да си припомните. Защо е полезно това? Първо, не товарите вашия сервер. Второ, създавате полезна връзка с релевантно съдържание между два други сайта. Търсачките харесват това и съответно това ще увеличи вашето класиране. Това, приятели, е всичко свързано с базовите настройки, свързани по оптимизацията на изображенията, а именно частта индексиране и визуализиране. А сега нека да си поговорим за същинската оптимизация на самите файлове, които съдържат изображенията. Това е важно за избягване на товареността на сървъра и увеличаване на скоростта на сайта. Ще се спра на трите най-популярни файлове формати за изображения, които съществуват. Първият е JPEG, който може да го срещнете с под формата на JPG съкращение. Този формат се използва за снимки и други изображения, които съдържат себе си милиони цветове. Предлага качествена компресия, което позволява постигане на по-малък размер на файла, която е лоси, т.е. при нея част от информацията в изображението се загубва. JPEG формата не е подходящ за изображения, които съдържат основни текст, солидни цветове или графики без гладки форми. Следващия файлов формат е PNG. Това е формат, който е бил замислен като заместител на GIF в дните, когато се очаква да се изисква такса или съответно заплащане за употребата му. Като качество на компресията, PNG е много по-добър от GIF, а този формат също така позволява наличието на прозрачност, което е идеално от гледна точка на веб дизайна. Т.е. може да имате изображение с транспарентен фон отзад, което означава, че може да напаснете PNG изображението върху, примерно, белия дизайн, който е част от темата на вашия сайт. Това е идеално наистина за веб дизайн. Например, може да използвате това за създаване на някакви банери или за бекграунд изображения. Също така, тази транспарантност позволява преливане между цветовете, т.е. в началото може да имате бял фон зад основната част от изображението, която в един момент прилива към прозрачност и тази прозрачност в последствие реално погледнато, когато се напасне на сайта, ще прилива в основните цветове на самия сайт. PNG форматът не е особено подходящ за фотографии и също така може да не се изобрази достатъчно добре при разглеждане на сайта ви от по-стари мобилни телефони и устройства. И последният файлов формат, който най-често следва да бъде използван за един съвременен уебсайт, това е GIF. Той е идеален за употреба за изображения с малък фиксиран брой цветове. Този формат винаги е редуциран до не повече от 256 уникални цвята. Предоставя много добра компресия, която освен това е не толкова сложна, колкото тази, която предлага JPEG. За сметка на това GIF обаче не е подходящ за фотографии и други изображения с градиентни цветове. Причината се крие в ограничения брой цветове, които този формат поддържа, но напоследък все по-популярна става неговата употреба, когато си говорим за така наречените анимирани гифове. Такива има и на optibg.com, вие сте виждали, особено в статията за плагина за кеширане WP SuperCache. Това е подходящо, защото по този начин не се налага да създавате специално видео, когато искате да акцентирате върху функционалността на дадена тема, която описвате. Тоест, може да създадете един анимиран GIF, с която да споделите част от екрана си или нещо друго, което, примерно, искате да се върти, да се движи, някаква картинка, която да привлича вниманието на посетителите. И сега трябва да си поговорим за компресията, която следва да бъде приложена при обработка на самите изображения. Най-вероятно ще използвате Photoshop или GIMP или някоя друга програма. Всички тези програми позволяват възможност да обработите изображението и да го компресирате още при самото му създаване. По този начин ще получите изображение с максимално високо качество и максимално по-нисък размер, което съответно ще намали зареждането по време на обработката с цел показване на посетителите на сайта. Моята препоръка е да изберете най-подходящия файл формат, който следва да използвате. Вече знаете кога е удачно да използвате JPEG или PNG, т.е. това
следва да бъдат двата основни формата, които следва да употребявате. Задайте резолюция от 72 пиксела. За Photoshop използвате командата Save for Web. Тя винаги, т.е. не винаги, по дефолт е зададена да запазва в PNG. За GIF може да откриете допълнителни ръководства в интернет, а конкретно GIMP как компресира и начина на работа с него в статията, която е качена в OptiBG за оптимизация на снимки и въз основа на която е този видео урок, има линк към официална документация на GIMP и там може да видите как точно да се справите с тази компресия още при създаване на вашите изображения с цел качването им на сървъра ви. Нека сега да си поговорим за допълнителната компресия, която следва да използвате, когато вече имате готово обработено изображение. Тази допълнителна компресия се предоставя от сайтове като TinyPNG, Compressor.io, Optimizilla.com и JPEGmini.com. Тя е полезна не само защото може да компресира изображения, които не са били компресиран при самата им обработка. Винаги се случва нещо такова да качите, особено когато сте в движение, нямате достъп до любимите ви офлайн програми. Или когато, независимо от първоначалната компресия, тя си още не е достатъчна, вие може чрез тези външни услуги да намалите още повече, още повече размера на изображението и да постигнете максимално качество. Тоест, голяма част от тези услуги предлага така нареченото lossless компресия. Тя най-често се среща за PNG формата и по този начин вие получавате още по-малък размер със същото високо качество. Нека да разгледаме как функционират те. Накратко. И нека да започнем с първия от тези външни инструменти за допълнителна компресия. Това е TinyPNG. Той позволява намаляването на файловия размер на PNG и JPEG файлове. Може да качите до 20 изображения, като всяко едно от тях може да бъде с максимален размер от 5 мегабайта. Това може да направите чрез drag and drop в тази зона на сайта или директно кликайки тук да си, ще се отвори диалогов прозорец, с който да изберете изображение. Качвайки изображението, то е готово, компресирано и в даден момент вие ще може да го свалите и съответно да го използвате. Аналогично е начина на работа с следващия инструмент. Той е Compressor.io. За да работите с него, трябва на бутона Tried, след което избирате каква компресия желаете. Lossless компресията, както виждате, работи само за JPEG и за PNG файловете. Съответно, чрез drag and drop или чрез кликване на бутона Select File, може да изберете файла, който искате да компресирате и съответно файловият лимит е 10 мегабайта. Когато инструментът приключи работа, той ще ви каже точно колко е намален размера на качения от вас файл и ще ви позволя го свалите. Както виждате, се поддържат 4 файлови формата, JPEG, PNG, GIF и SVG. Има два типа компресия, lossless и lossy. Съответно при lossy има загуба на качество. И компресията от този инструмент е наистина много висока. Стотици килобайти могат да бъдат компресирани, което ви позволява да получите максимално малък размер, който да увеличи максимално скоростта на зареждане на изображенията във вашия сайт. Подобен е начин на работа с Optimizilla. Той използва умна комбинация от най-добрата оптимизация и lossy компресия, съответно с алгоритми, които да намалят JPEG и PNG изображенията до минималния им размер, като запазва максималното им количество. Може да качвате до 20 изображения и съответно ще може да ги свалите. Качването става чрез бутона Upload Files. Съответно JPEG Mini работи по същия начин, кликайки на бутона Try It Now. Вие ще трябва да свалите програмата. Този инструмент не е изцяло онлайн, както виждате, но когато приключите работа с него, ще може да получите минимален размер. Всъщност има и изцяло онлайн вариант чрез Upload Photo, отново drag and drop и когато инструмента приключи, съответно ще може да получите компресирано изображение с минимален брой килобайти. И така, до момента
Знаете базовите постановки за SEO относно алтернативни текстове, имена, description и file name, както и къде, как и по какъв начин да бъде хоствано изображението. Знаете как да постъпите, когато го обработвате, за да получите минимален размер още при създаването му. И също така знаете как да използвате външни инструменти, за да намалите допълнително този размер. Въпреки това, всеки един от тези подходи сам по себе си може да не е изцяло достатъчен, затова аз лично имам винаги инсталиран един плъгин на моите WordPress сайтове, който при самото качване на файл в медийната библиотека на WordPress допълнително намалява размера му, с което се получава качество и още по-добра бързина на зареждане за съответното изображение. Този плъгин е EUU Image Optimizer и сега ще го инсталираме на нашата тестова инсталация, за да видите как точно се работи с него. Отиваме на Search Plugin, започваме да изписваме. Ето го. Кликваме на Install Now. Изчакваме да бъде свален и инсталиран. В принцип този плъгин изисква наличието на допълнителни инструменти от страна на хостинга, за да може да функционира коректно. Кликваме на Activate Plugin. И отиваме на Settings EU Image Optimizer. Plugin Status All Clear, което означава, че всички налични инструменти на нашия тестови сервер са инсталирани и плъгина може да свърши своята работа. Абсолютно безпроблемно. По принцип, ви съветвам тук да не пипате нищо допълнително по тези настройки. Ако сте създали файл по начина, по който ви го показах и ви насочих по-точно чрез Photoshop, GIMP или някой друг софтуер за обработка на изображения и сте минали през външните изображения като TinyPNG, последната стъпка, реално погледнато, чрез този плъгин ще направи допълнително свиване на килобайти и няма нужда от нещо по-драстично, което да прилагате. Единственото, което може да имате предвид е, че този плъгин може да работи с Cloud. Този Cloud е third party сервер. Съответно, тук може да си заплатите и да получите API key за този Cloud, което да ви позволи допълнителна оптимизация на файловете. Това е абсолютно излишно в случая, нямате нужда от това. Този плъгин може да извършва конверсия между различните файлове. Също нямате нужда от това, защото може да загубите качество. Реално погледнато имате нужда единствено този плъгин да смали изображението още повече. Затова нека да видим как точно работи този плъгин. Отиваме на Media, избираме Add New, за да качим ново изображение. Кликваме на бутона Select Files, избираме ето това изображение, даваме Open и виждаме, че качването започва. Имайте предвид, че след като вече сте инсталирали този плъгин, качването ще става с една идея по-бавно, дори на Production сервер. Това е така, защото в момента, в който системата засече изображението, т.е. съплода на изображението, EUU Image Optimizer автоматично задейства необходимите хостинг инструменти, за да го смали и компресира. Ето, видяхме, че то вече е качено. Нека сега да се върнем в медийната библиотека. Да кликнем на него. Виждаме, че всичко е нормално. Много казвам, не забравяйте тези полета, те трябва да бъдат попълнени. Ако отидем на списъчната селекция, виждаме следното нещо.
reduced by 0,8%, 334 байта са били спестени. Тази статистика сви се дава от Image Optimizer и реално погледнато това изображение е било компресирано допълнително за работа на сайта. Тук има вариант да бъде компресирано чрез конверсия към JPEG, но това ще доведе до загуба на качеството. Не ви съветвам да кликате тук, а чрез Reoptimize ще предизвикате и Image Optimizer да се опита да спести още малко килобайти. Не винаги се получава, някой път става, пробайте го, няма какво да загубите. Това е, приятели, с това този видео урок приключва. Надявам се да сте получили ценна информация. Останалото, което ви е необходимо, може да прочетете в статията Оптимизация на снимки в optibg.com. Линка ще бъде долу в описанието. Ако имате въпроси, за мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви отговоря и да ви помогна. Може да ги отправите под формата на коментари под това видео или съответно за един от начините за контакт, описан страницата ми за контакти в OptiBG. Довиждане, приятели, и до нови срещи!